Казвам се Анастас Анастасов и съм управител на LB Lacbase. Това е научно-преложна лаборатория, която се занимава с разработване на пробиотични продукти, както и продукти за функционалното хранене. Настоящия проект е за пробиотично кисело мляко, който беше изпълнен с Стабил Инженеринг Алфа. Казвам се Стоян Белчев и съм управител на Стабил Инженеринг Алфа. Нашата фирма се занимава с производство на нестандартно оборудване от нераждаема стомана за хранително-вкусовата промишленост, фармацията и биотехнологичната индустрия. За нашия клиент LB Lacbase произведахме технологично оборудване за производство на пробиотични кисели млека с добавки от сушени плодове. За настоящия проект проектирахме, изработихме и доставихме приемен съд за мляко с подгревателна лиза с обем 500 литра, пастеризатор за квасочник с обем 500 литра, както и бутален хомогенизатор с производителност 2 кубика на час. За да допълним инсталацията, изградихме на място тръбопроводи, както инсталирахме и станция за централно измиване. Приемен съд за мляко с обем 500 литра е снабден с подгряваща риза, пропелерна бъркачка, както и електрическо табло за управление с следене и контрол на температурата и регулиране на оборотите. Той се използва при приемане на млякото за предварително подгряване до температура подходяща за хомогенизация на млякото. Пастеризатор за квасочник също е с обем 500 литра. Той е оборудван с риза за подгряване и охлаждане, спирално-лентова бъркачка, система за измиване, както и електрическо табло за управление на контрол на температурата и регулиране на оборотите. Съдът се използва за пастеризация на прясото мляко до температура 92 градуса и последващото охлаждане до температура за заквасване на млякото. За почистването на инсталацията Стабил Инженеринг Алфа проектира и достави централна измиваща станция, състояща се от два съда с обем 200 литра, в които се подготвят миещи разтвори. Тяхното подгряване се осъществява посредством пластинчат топлообменник и гореща вода, произведена от електрически водогреен котел. Това, което е постигнато като резултат и първи отзиви е изключително впечатляващо и имаме интерес това производство да бъде репликирано с други контрагенти. Благодарни сме за изпълнението на Стабил Инженеринг и възнамеряваме да работим с тях в бъдеще.